Янев. Скъпи приятели, през 2024 година се навършат 50 години от началото на организираното развитие на спорта хандбал в Опакан. Обикновено всяко населено място има свой представителен спорт, в който той е известен от национален мащаб. Такъв е хандбалът за Опакан и района. През годините хиляди жители на селището са се срещали, докосвали и наслаждавали от него. Спортът хандбал в Опакан се появява в началото на 70-те години на миналия век, когато се популяризира училището и започва да се играе със състезателен характер. Секция хандбал в ДФС Болшевик се създава през 1972 година, но до 1974 година отборът не е участвал в състезанието. През тази година се участва в селското първенство в село Дюмоница, Великотърновски окръг. Загубили са няколко срещи, но са победени отборите на Кремиковци и Сборище. Това първо представяне завършва с класиране на 5-то място при участващи 18 отбора. В следващите години е изграден силен отбор, който печели сребърни медали през 1979 1982 година, става републикански селски шампион през 1980-1983 година. До 1993 година продължава доброто представяне на отбора в две републикански хандбални групи. Отборът непрекъснато е на челните места в класиране. Мачовете на спортния комплекс в Опакан винаги са посещавани от много зрители. Въпрос на престиж е да бъде състезател в отборите на клуба. След промените през 1989 година се създават самостоятелни сдружения, които организират, ръководят и представят хандбала на Опакан в държавните първенства. Треньори на отбори са били Атанас Великов, Антоанета Иванова, Веселин Неделчев, Еркун Али, Иван Костадинов, Младен Пелев, Сабрия Шин, Сейхан Ахмедов и Илян Неделчев. През този период клубът се утвърждава като един от най-добрите през подрастващите в България. От финали на държавни първенства са спечелени 4 втори места с сребърни медали през 2003, 2005, 2009 и 2018 година. Бронзовите медали за предните места са 5 2002, 2007, 2010, 2012 и 2015. Турнира за Купа България клуба отбелязва 2 втори места през 2007 и 2012 година и 2 трети места през 2014 и 2017 година. Класиранията след трето място са 10. Първенствата на малките населени места 10 пъти златни медали са за състезателите на Опакан. През 2001 до 2015 година 10 пъти. Общо 30 комплекта сребърни и бронзови медали също пристигат в Опакан на гърдите на състезатели. Не по-малко са успехите, постигнати в ученическите игри. През годините представителните отбори на Средно училище Васил Левски спечелиха 6 пъти второ място и 8 пъти трето място в финалите на хандбал на най-високия ученически форум. Тези медали и призови класирания са спечелени по-равно от двата пола. През 2015 година отборите на училището спечелиха медали и в трите възрастови групи. 5, 7, 8, 10 и 11 клубове и училището с брой медали се класира на трето място от всички спортове сред училищата в страната. Въпреки че отборът на Опакан не е ставал държавен шампион, 7 негови възпитаници са спечелили златни медали в други отбори. Освен тях има и други състезатели, които са играли в отбори от танкова и са селекционирани в различни национални гарнитури. Изреждайки всички тези успехи, виждаме, че това, което е постигнато, не трябва да бъде забравено. Имената на повече от 500 състезатели са преплетени в тези половин законни събития. Естествено е, че няма как всички да бъдат споменати в тази кратка история.
Заслугата за съществуването на хандбала в така е на всички отдали и отделили много него от живота си на него. В своя напад хандбалът ги донесъл много приятни емоции, радост и удовлетворение. Понякога има и умора, мъка и болка, но това не е спирало хората да продължават да тренират, играят и търсят победата. Надеждата е историята да не приключи с този 50 годишен юбилей, а да продължи да се пише нови, още по-добри резултати за следващите години. Благодаря. Уважаеми хандбални приятели, състезатели, треньори, за мен е изключително голямо удоволствие да присъствам днешния ден и да поднеса от името на цялата хандбална общественост, първо на ръководството на хандбален клуб ОФК, една специална награда, защото това са 50 години създаване на състезатели, създаване на история и да продължите през следващите 50 да надграждате и да давате все повече и повече за българския хандбал. Благодаря ви за този пакет. Много удоволствието на хандбал в България. Има хандбал, без да се работи заедно с местната власт. Искам да изкажа благодарността, че продължавате да поддържате този отбор и да се надяваме, че този салон, това, което говорихме с вас, да бъде през следващата година наистина изпълнено. От името на цялата хандбална общественост, мое име, това е пакет. Уважаеми любители на този хубав и красив спорт хандбал. Искам първо да благодаря на президента, че успя да отдели време и да ни удостои с неговото присъствие днес на това наше хубаво мероприятие. На второ място искам да поздравя и да благодаря на господин Младен Пенев, на господин Ергун Али и на покойният вече Сейхан Ахмедов, в която чест провеждаме всяка година и този наш турнир. Искам да благодаря на всички хандбалисти, че носят духа на хандбала в нашия град все още. Благодарен съм на всички, че успявате все още да играеме хандбал. Искам да помагаме този спорт да бъде утвърден и да бъде развит в нашата община. Обещавам следващия турнир в тази зала да бъде в много, много по-добри условия. Знаете, че моята дума, не казвам, че е законно, каквото обещая, го правим. В името на нашата община, в името на нашата младеж, искам да се развием и всичко да върви по мед и масло. От тук нататък имаме много неща да поправяме и всички трябва да сме заедно. Благодаря. Само да обявим и резултатите от проведения днес турнир. Първо, господин Янев ще връчи от името на зона Черно море
Аз като секретар на Националния съюз по гандбол Черно море, който членува и гандболния клуб УПК, искам най-напред да изкажа възхищението си от това, че в УПК може да е малък град, но събрахте 3 мъжки отбора многогодишен турнир, което не може да го направите големите градове. С школите, с залите, с всичко. И за мен беше най-голямата, то не мога да кажа изнада, най-приятното чувство, като видях тези 3 отбора, които играха мъжки, бориха се до последно хубав матч. Благодаря ви за това, което изпитахме с тези срещи. А от името на Националния съюз искам да наделим и тези, които работят на терен, които пълнят залата с деца, които ги учат. Атанас Великов, един от многогодишните треньори. Президента на клуба Кръсто Якимов. И двамата, които в последните години постоянно, въпреки липса на деца, се берат отбори, представят се добре. Младен Пелев. Както известен в камболните страни, камболният треньор. Обща снимка на... Ще направим ли? Кмета ви обеща за догодина по-добри условия. Аз се надявам, че когато условията са по-добри, тези двамата ще доведат нови деца, нови последователи, които да бъдат след вас. На трето място отбор УПК. На второ място отбор УПК.